Начало на парламентарната процедура за промяна на Конституцията. С тази тема се захващаме. Обобщението сега. Дебатът в ресорната комисия сблъска позиции заради готвените промени. Вносителите ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и Движението за права и свободи чуха редица критики от съдебната власт и президентската институция. Какво предвиждат промените? Ивелина Николова обобщава сега в своя репортаж и влизаме тук в разговор и анализ в студиото. Предложенията за конституционни промени срещнаха критики в частта за съдебната власт от заинтересованите страни. След като сме имали неблагоразумието да тръгнем да изменяме главата съдебна власт на конституцията, сега ще трябва да имаме търпение да слушаме съдебната власт. Ще ви моля за известно търпение. Аз ще коментирам единствено предлаганото изменение на нормения комплекс. Като считам, че то не само няма да доведе до целения от вносителите резултат, очертан в мотивите към законопроекта, но което е по-важно, ще компрометира принципите на правовата държава. Втората ключова линия – служебните правителства. Очерта се сблъсък между намеренията на партиите и президентската институция заради опита да се ограничат правомощията на държавния глава. Според текстовете, той ще може да посочва служебен премиер измежду трима – председателят на Народното събрание, този на Върховния касационен съд и управителя на БНБ. Изразяваме несъгласие. Когато се предприема ограничаване до степен отнемане правомощията на такъв директно избиран от народа висш държавен орган, какво настъпва? Ами настъпва дисбаланс. Следва да се върви към по-експертен характер на възможните позиции, между които да бъде сведен изборът, така че служебният кабинет да се фокусира върху провеждането на изборите и експертните си задължения, без да се намесва в предизборната кампания като политически субект. Като крайно недостатъчно определиха от Висшия адвокатски съвет времето за изразяване на становища и си послужиха с цитат на академик Петко Стайнов. Народното събрание не трябва да е ковачница на законите, а трябва да е лаборатория. И в тази лаборатория да влизат химици, които са скадифени ръкавици, много внимателно да пипат законите. Според процедурата, гласуване в комисия не се провежда. Предстои изготвяне на доклад и внасянето му в пленарната зала за дебат и първо гласуване на промените в Конституцията. И така, бившият конституционен съдия Благовест Пунев е тук при мен. Здравейте, господин Пунев, радвам се да ви видя. Благодаря. Да ви попитам сега пред нашите зрители, голяма ли е тази конституционна каша, която се забърква, или има възможност с конкретните промени нещата да се наредят и пипайки основния закон, да не се озовем в ситуация, в която основния закон да повлича и други закони и да се намираме в юридически сблъсък. Аз мисля, че има позитивни идеи и добронамереност, бих казал, поне частична. Така? За извършване на тези промени. А сега, друг е въпросът, доколко те са премислени, доколко са концептуално изчистени и вече после последния важен момент е как ще бъдат преведени на езика на текста на Конституцията тези промени. Добре. А сега става дума за... Има проект, който има по-скоро идеен характер. Това е добре от една страна, защото да. Ще може да претърпява промени. Промени, защото след първото четене са преми по принцип, а между първо и второ четене могат да се правят промени. Добре, господин Пунев, влизаме вече в конкретиката, защото не съм убедена тази тема колко е близка всъщност до нашите зрители и изобщо до хората на фона на всичко друго, което се случва. А това не е маловажна тема и затова да влезем в конкретиката, да ги вкараме и нашите зрители в тази конкретика. Сега, вие вчера присъствахте на това заседание на Комисията по конституционни въпроси и говорите изцяло експертно, защото знаем, че става въпрос и за политика в някакъв смисъл, даже в голям смисъл. В голям смисъл, да. Така, според президентската институция, професор Друмева, визирам като съветник на президента, има предложени промени в Конституцията ни, които са от компетентността на Велико народно събрание. Конкретно, в случая ви давам за пример, служебния кабинет. Предложената промяна в Конституцията по отношение на служебното правителство, цитирам, не може да бъде направена от обикновено народно събрание, изисква Велико народно събрание, защото, пак цитирам, засяга ядрото на формата на държавно управление. Какво мислите вие? Аз мисля, че точно обратното. Не само, че ни засяга формата на държавно управление, която е парламентарна.
България е парламентарна република, а не президентска. Всъщност, с това ограничаване на правомощите на президента при назначаване на служебно правителство и на неговите и компетентности на това служебно правителство, всъщност се укрепва парламентарната форма на управление, което е целта. Защото всъщност имаше едно дебалансиране на... Не го видяхме вече, нали, в този дълъг период на смяна на служебни кабинети, когато бездействащ парламент назначават се служебни правителства от президента. Изцяло това е в негова... Той преценява кой ще назначи, който не е отговорно пред никой, а само пред него. Пред този, който го е назначил. Пред президента. Да. И всъщност имаме нещо свърхпрезидентска република, защото без парламент имаме кабинет назначен от президента и отговорим пред него. Обаче, тук да бъдем коректни от гледна точка на това, че имаше опити да се сформира правителство, неуспешни, имаше извънредни избори и така нататък. Тоест, в случая президентът е спазвал това, което пише закон. Тоест, ние имаме ли проблем с така разписания закон и ако искаме да го променим, как би следвало да изглежда? Защото професор Друмева казва и още нещо. Този властови комплекс от парламент и правителство, който комплекс е най-присъщата разпознаваема характеристика на една парламентарна държава. И там тя се позовава на това, че се засяга ядрото на формата на държавно управление. На къде трябва да вървят промените? Промените са в тази насока. Първо, само един месец остава държавата без действащ парламент. Така. Преди извънредните избори. Да. Това означава, че парламентарен контрол, дори и по отношение на вече назначено служебно правителство, макар и не в неговата пълнота, то не може да бъде бламирано от парламента, но може да бъде питано, да бъдат поставени въпроси, да се търси отговорност за... Да бъде държан отговорно, да. Това е едната страна, всъщност увеличаване на периода на действие на парламента, който е заварен от предишните избори, нали? Преди новите избори. И втория момент е, че всъщност правомощите на президента за назначаване на служебно правителство са до голяма степен обвързани, за проява на обвързана компетентност, а не на негова дискреция, нали? чисто негова преценка. Първо, той може да избира между три лица, висши държавни длъжности, вземащи висши държавни длъжности, председател на Конституционния съд, управител на БНБ и председател на Народното събрание. Сега спора е дали това са подходящи тези длъжности, защото при тях има несъвместимост на качеството на премиер с вземаната от тях длъжност. Какво ще стане с това тяхното реално положение, което вземат в държавата? И това е първото ограничение. Второто, така определения премиер, той предлага кабинет на членове на кабинета и ако президента откаже да ги назначи, тогава Народното събрание се избира служебно правителство. И хайде сега да кажем на нашите зрители... Всъщност една силно ограничаване на правомощта на президента по отношение на формиране на служебното което правителство. Което според вас трябва ли да се случи? Ами трябва да се случи, да. Ако питате мен дори, не трябва да има изобщо служебно правителство. Сега, стигаме до този момент, в който аз ви питам, за да разясним на нашите зрители, какво пише в този проект за промени на Конституцията по отношение на служебния кабинет. Каква е идеята на тези формации? Да го премахнат изцяло или да го ограничат в... Първо да го ограничат действия в... и да подлежат на отговорност всъщност, на контрол. Неговата дейност да се сведе до ежедневното администриране на държавата. Нали? Не да взема стратегически решения, както сега, нали, се случи. И освен това ограничаване на правомощите на президента при неговото формиране. Всъщност, той няма неговата дискреция почти изключена. Вие стигнете и още по-далеч. Изобщо да бъде премахнат. Изобщо да няма, да. Служебен кабинет. Как да се работи тогава в тази ситуация? Какъв да е механизма да го разкажем? Политическия кабинет, дори да е бламиран, си дори продължи... да е свален, примерно, с вод на недоверие. Да, с оставка да си продължи до провеждане на изборите. Каква е тая параноя, че ако
При редовни избори той може да продължи да работи до изборите, а при предсрочни избори те няма да бъдат честни и провеждането им няма да бъде честно, ако заварения кабинет... Да, как ви звучи този аргумент, защото сме го чували? Кой аргумент? За това, че няма да бъдат честни изборите, ако... Еми за това са идеята, на която се прие Конституцията 1991 година, беше, че трябва да има служебно правителство, защото партийното противопоставяне е толкова голямо, че завареното правителство, което е бламирано, би използвало своите властови позиции за провеждане на нечестни избори. Това е основен аргумент за въвеждане фигурата на служебното правителство. Обаче... А контраргумента какъв е? Аз за него питам. Контраргумент е мас. Това ви казвам, че ако някой се е поставил да фалшифицира изборите, това може да го направи и при редовни избори. Не при предсрочни само. Разбирах ви. Тоест, за вас този аргумент не е релевантен. Не е релевантен. За да затворим дискусията около служебния кабинет и да погледнем към промените, които касаят правосъдната ни система, кажете ми, този служебен кабинет в момента, както е описан в закона, би ли могъл да бъде премахнат като един път? Изобщо като съществуваща рамка за управление през този проект на Конституция или трябва да мине през Велико народно събрание. И изобщо това, което е разписано като промени, ограничения на правомощия, пак касаещи служебния кабинет и нагърването му с отговорност да се отчита пред обществеността и да не взима стратегически решения, може ли да мине през този проект или трябва Велико народно събрание? Аз мисля, че може. Защото това не, за мен не засяга формата на държавно управление. Може, казвате. Може. Защото, напротив, укрепва парламентарната форма на управление на държавата. Защото ограничава правомощите на президента. И всъщност в Конституцията е заложено това противоречие. Защото не може един президент с номинални правомощия, както е нашия, силно ограничени, същевременно да се избира с пряк избор от народа, което му дава легитимност, каквато има парламент. Има едно противоречие между тази висша легитимност, която притежава с пряк избор от електората и силно ограничените му правомощия, които го определят като един модератор на конфликтите, а не да бъде самостоятелен политически играч. Добре. На финал сме на нашия разговор с две изречения ви моля. По отношение на промените, касащи ограничаване правомощията на главния прокурор и във връзка с разделянето на Висшия съдебен съвет на два съвета. Вчера, между другото, от ВСС присъствали ли са? Представляваше ВСС и той направи изказване. Това е Магдалинчев, господин Магдалинчев. А, господин Магдалинчев, да. Имаше и в новините репортаж с него, да. И с министра на правосъдието. Той изнеси това, позицията на... Дайте да обобщим какво мислите вие по тези въпроси. Първо главния прокурор и после ВСС. Сега. За главния прокурор от едната крайност се стига в другата. И затова съм критичен. Твърде ограничаване на правомощия, казвате. Много урязване до обезвластяване също. Те го превръщат в един обикновен менеджер на Върховната прокуратура, казвам Върховната прокуратура, защото се предвижда всъщност прекратяване на отделното съществуване на касационна и административна прокуратура и обединяване в една Върховна прокуратура. И ще ви обясня защо. Да бъде само ръководител на Върховната прокуратура, не на прокуратурата като цяло. Тя ще бъде децентрализирана. Отделните нива ще си имат свои ръководители. Обаче те му същевременно се отнема и правото да дава методически указания. Сега тук може да се постави въпросът не да изобщо да еднолично да ги дава тези указания, може и с своите заместници и с другите върховни прокурори да ги изготвят. Обаче това не е намеса в конкретните дела на доустоящите прокурори. Това са общи указания, когато има противоречива или неясна практика, която трябва да... Тоест за вас тук трябва да има промени и да не се ограничават толкова много правомощията на главния указания, прокурор. Да. И другото, да иска от Върховния касационния съд издаване на тълкувателно решение при противоречива практика на съдилище. Добре, по отношение на разделянето на два съвета на Висшия съдебен съвет... С едно изречение? С едно изречение. Това е
неуместно. Те и сега са две отделни колеги, прокурорска съдиска, и съдийска, да. Като са, на практика се прекъсва напълно връзката, защото отпада пленума, общото събрание, да, на Висшия съдебен съвет. Което е председателство от правосъдния министър. Не, не, аз говоря... Вие говорите за пленума на Висшия съдебен съвет. Който обхваща и двете, да, колеги до сега. Да. А предвижда създаване на два съвета. Съдебен съвет само от съди и прокурорски съвет от прокурори и следователи. Това, да, тотално прекъсва връзката между прокурори и съди. Говори, че прокуратурата се изважда от съдебната власт. И противоречи на 117 от Конституцията, където се казва, че съдебната власт, освен съди, включва прокурорите и следователи. Благодаря ви, господин Пунев, че ни бяхте на гости. Това е още на старта на обсъждането на тези конституционни промени. Казахте, че така усеща се известна воля и диалогичност в тези разговори, експертни. Има позитивни идеи, които могат да бъдат, ако бъдат разработени, могат да дадат добри резултати. Ще бъде да видим какви промени ще бъдат нанесени след финала на цялото това обсъждане. Има становища писмени, изпратени от съсловните организации до Народно събрание. И сега, ако не се събират, искам само едно изречение, ако не се събират 180 гласа при гласуването, се отлага, но са над 160, над 2 трети, се отлага за от 2 до 5 месеца второто четене на проекта за закон. Тоест може и да отече във времето. Да не стане на бързата писта. Или на бързата писта, или да отече във времето. Да, да отиде. Два варианта има. Да, два варианта. Благодаря ви, господин Пунев. Ще ви очакваме отново.